Здравейте, намираме се пред училище Пейо Яворов, където се провеждат изборите за кмет. Тук до нас е Нели Симеонова, кандидат за кмет на район Северен. Здравейте, очаквате ли балотаж или имате по-сериозни амбиции? Здравейте, аз съм оптимист, съм сигурна, че днес ще направим едно много добро представяне. За какво гласувахте? Гласувах за един по-добре управляван Пловдив, който всички да обичат и да искат да живеят в него. Вярвам, че можем да направим повече от това, което постоянно се обещава. Очаквате ли висока избирателна активност? Надявам се да има висока избирателна активност, тъй като днес изборът е много важен за 4 години напред. Надявам се всички граждани да разберат, че техният глас е много важен и призовавам всички да излезат и да гласуват. Какво мислите за решението на ЦИК днес да се гласува само с хартиена бюлетина? Отговорността е в нас и ако излезнем да гласуваме, ще дадем нашия вод, независимо как. Това не променя възможността на всеки един от нас да гласува. Това ще ли повлияе ли по някакъв начин на вашия резултат? Надявам се, че водът няма да бъде опорочен. Вие виждате какво се случи на последните 2 избора за местна власт, 15% невалидни бюлетини, но днес е важно да се излезе и да се гласува. С какво мислите да подобрите града? За мен е много важно зелените площи в Пловдив да се увеличат, улиците да бъдат по-чисти, трафикът да намалее и ремонтните дейности по улиците да се завършат. Благодаря ви за интервюто. Довиждане. Виждане.